2-1. И просто хора, съм пандата. И това до мен е Свинки и готвачът на нещо си. Добър ден. Добър ден. Той е фейкъра. Да се знаете. И сега тук това ще му задаваме някакви шит въпроси. Щом са като на интервю. Тук е интервю. Добре. Искам да те питам как така си направи името Swing, къде ти изникна тази идея. Първоначално бях започнал с името Swing 2003. Но с течение на времето Crafterdust BG почна да ми вика Swing и те на галер. Там реших да го направя на Swing. Тъпа история, но... Тъпа история, ама пак стана Swing. Колко известия получаваш в YouTube? Имаш ли 99 плюс в коментарите таки неща? Към банката? Не. Ако го оставя една седмица, имам по 10 известия. Често си гледам коментари. Той човек всеки ютубър си гледа коментарите. Да, аз много са кеф на първите коментари. Максимални гледания колко имаш? Ами на клипа ми за нов старт имам 2000 гледания там нещо. Дека. Нещо от този сорт, но... В принцип са 500-600 гледания. А как се запозна с Crafterdust BG? MBO. Какво? Чрез MBO. Minecraft Building Code. Добре. Така се запозна с крафтера, чухте го? Ми спираме вече. Това беше всичко от некраткият аспект туториал. Не забравяйте да subscribe-вате за двамане. За двамане аз имам колко абоната, чакай да видя. 40 абоната, човек. Почти 40 без един абонат. Аз имам 50. А знаеш ли аз колко много труд слагам тук? Само с това едитове, нищо никой не ми дава. И окей, това беше от клипа. Надявам се да ви харесва. Така, дайте палец нагоре, абонирайте се за това мани. Лайквате клиповете, до мен беше пръц. И това е, ай, чао.